И здравейте хора, аз съм Фанатик 11 и днес не само, че имам една новина, имам две новини. Така, сигурно се чудите, този пък, нали каза, че се меси в друг канал, защо снима в този? Сега ще ви обясня. Тъй като Shadow BG няма възможност да снима, вече ще спира с качването на клипове в YouTube. Но аз не спирам. И си дойдох в моя канал и Нова Меян и аз решихме да се съединим в моя канал. Пишете коментари какво искате да ни е името, защото още не знам какво искаме. Да, още мислим. За сега ще го оставим аз Фанатик 11, но предложете за име, моля. Дано е някакво много готино. Нали някакво GG, да си кажем уу! Някакво яко име да бъде. Направо ни издадете. Да не е Леон, Нова Меян, не нас Фанатик 11 или нещо от този сорт. Нещо като Low Brothers. Подобно, ама не е същото, тъй като не искам да го копираме. Не, по-добре различно, защото не сме Low Brothers. Вече не сме Low Brothers. Аз поне не съм Low Brother, той може ли да си. Book Gaming. Не. Social Manic. Все едно. Добре хора, това ще бъде от мен. Аз бях Фанатик 11. Вие чухте новия ми съотборник в снимането. Аз само ги менкам, но все едно. Надявам се с него да се задържим повече време. Кажи здрасти пред обектива. Аз се надявам за винаги да се задържим. И аз. Така, да, това ще бъде от мен. Аз бях Фанатик 11. Той беше Нова Меян. И чао!